Преди 10 години никой не знаеше как ще изглежда тази нощ. Може би дори ние самите. Срещнах супер много приятни хора, запознах се с много хора, които ни подкрепиха и промениха живота ни като цяло. И основното нещо всъщност са колегите, които изградиха този бранд и го направиха това, което е. Днеска бях написал, че е като едно увеселително влакче. Лека по лека, бавно и трудно закатериш нагоре и изведнъж тогава, когато слезе надолу, влакчето първо минава удовлетворението и радостта от открития обект. Okay, congratulations. Power is for you. Power. Perfect. Thank you so much. Congratulations. 10 години са много изречения, много проекти, много решения в 2 часа през нощта. Но когато видиш резултата, имало е защо. Защото да строиш нещо хубаво означава и да даваш. Стараем се да балансираме и това си пожелавам за следващите 10 години. Все повече баланс да има, за да може не още 10 по 10 да работим, а 10 по 10 да създаваме баланса между личното, професионалното и здравето. Това не е краят на нещо. Това е краят само на първата глава. Love to Design. 10 години доверие.